Вие сте едни от активните потребители на портала SEBG. Няколко думи за участието и ползите от участието в SEBG. SEBG е така взел място в една ниша, която аз цяло адмирирам. Именно нишата на професионалистите, на хората, които искат съвестно и отговорно да работят с тази професия на посредниците за недвижими имоти. Така че от една страна желая много голям успех на портала, защото успеха на вашия сайт означава, че ние като гилдия сме тръгнали по пътя на подобряване на услугата и на професионализма. Ние по естествен начин се виждаме във вашия сайт, във вашия портал, защото ценности, които изповядваме, те са изцяло зад вашата идеология. Например, аз по никакъв начин не се асоциирам с сайтове от типа на Best Broker или на сайтове от типа, където в дискусиите, в форумите единствено и само се виждат негативните неща от живота и се изваждат на преден план на проблемите и негативите. Да, и от това има нужда, но ние трябва да вървим напред, трябва да се развиваме в положителна посока, а вашия портал ни помага да го правим. Там надявам се хората, които го посещават, крайните и клиенти, да получават адекватни отговори, и то не само от един, от повече представители на нашия бранш, за да се взимат информирани решенията. И между другото, аз гледам на вашия сайт SEBG като място, където освен, че може да се обменят мнения, идеи по различни въпроси, като място, където професионалистите могат да се конкурират на една положителна основа. Могат да се конкурират, като се опитат да дават все по-добро от себе си, а не обратното. Да, точно като професионалисти. Да. Много ви благодаря за всичко казано до тук. Пожелавам ви много успехи и отново да се срещаме на страниците на SEBG. Благодаря.